Аз съм Мастър БГ и знам, че от отдавна е нямало клип. Имаше един, между другото. Няма значение. Тогава изтрих си мобизен, имах няколко проблеми с телефона си. Имал съм много снимки, някакви глупости, няма да ви казвам. И да, какво? Това, тая игра, между другото, я имам от отдавна. И викам, що пък да не снимам един клип? И да, какво? Тая игра не я имам от отдавна. Сега ще ви обясня. Играта ще има в заглавието. И да, ще започва поредица на нея. Така че, да. А, значи хора, вече често се снимам тук, че с ония ми канал имам няколко проблеми. Да, проблеми. И да, иначе когато кача първия си клип в другия ми канал, в този спирам да снимам. Това съм го казал много пъти, извинявам се, но просто да ви го кажа, защото може да снимам тук, ама много рядко. Защото просто не мога да снимам особено там, като сигурно ще го обработвам 1-2 часа, защото с към тази 108 обработвам. Да. Няма да е скоро, защото още в канала ми имам някакво проблеми. Не проблеми. Аз мога и сега да кача едно клипче от компютъра ми, ама да, имам. С качването имам проблем. Иначе всичко е готово. С качването само имам. Оправих си всичко, освен с качването. Да, сега ще ви обясня за играта. Целта на играта е каква? Е това всичкото да го превъртите и тук виждате, че съм 7 лева, е тук синьо. Има едно синьо. Отгоре в ляв. Може да съм объркал страните между другото, което е много вероятно. Да, това е лева. Отдолу от него има една купа. Купата, бе? Ето, вижте. Значи, вижте. Те купи, не знам как спечелят, забравих какво. Ама, да. Тук какво? Целта ви е да превъртите това. И като се я превъртите, като някакво да направите, тук какво? Това съм аз, нали? Един май ме е нападал, да. Един ме е нападал. Май. Да. Тук може да нападате някакви, нали... Мога да видя базата на това, например. Някой го е нападал, например, и е на 14 лева, каза си Викрам Карпер. Не съм сигурен, не мога да чета толкова на английски. English. Да, значи какво? Това ми е 3 левел. И това е страшно скъпо да го увеличите на левел и накрая. Сега ще ви обясня всичко. Можете да се увеличавате всичко. Например, вижте. Натискате това и ето. Ако случайно нямам пари, нали? Ето. И 38 диамант, което аз имам 65 поради... Да, няма да ви казвам. Да кажем, че не си ги харчи толкова бързо. То в началото такова трябва да купите такова. То ви се изисква 250. Това. Ще го наричам диаманти.
зелен. Та, какво? Виждате в това човече отдолу в дясно. Виждате, това какво? Тук може да изкупувате всичко, но не всичко ви е такова отключен. Значи той се отключва на левел. И сега искам да ви обясня за едни войници. Те не са тук. Само да ги намеря. Ето, значи, какви са тези войници? Тази, тоя и тоя са много силни. Особено той. Той е много силен. Той е малко, как го кажа, не го убива. Ама, например, остава за защита, нали? И да. Та, между другото, пазете си базата, защото направо много гадно, както ви такова. Да. Значи, чуйте сега. Това какво? Това не се крафтва. Значи, не е от тук, от това човече в дясно. Детеква някаква количка с диамантите. Това беше тук. Ама нали по-щупено и такива, да. Беше едно по-щупено и вие трябваше да го правите, то струваше 10 000. Да. Значи, това сега какво е? Гледам колко минути е клипа. Това какво е? Тези. Това са парите ви. То е жълтите отгоре в дясно. Значи, те май аз ги наричам капки, те пари. Те парите ги наричам. Да. Значи какво? От тук. Това ми е 4-ти левел. Тук отгоре пише левел. Това ми е на първи левел. Аз увеличавам по принцип първо само едно и после увеличавам другото. Това ми е 5. Да. Кога ми е такова, бе? Да, само за ви едно нещо. Това е по-силен от мен. Искам сега да ви покажа, например, една битка. Вижте, те са все слаби, те без нищо. Вижте, те подобно ще е прав. Това значи, че са слаби, нали, нямат нито един трофей. Само да намеря някой, който са го атакува. Който няма такъв. Лъдъв, ето ги бе. Тя съм ги гледал. Ето го гледах на 2%, майко. Те на 0, знаешко, те са много силни. Те май бяха супер силни. Да, ето вижте, те са супер силни. Ето вие може да си гледате може да го увеличите отдолу в дясно. Има едно хикс и става по-бърз. Ето. Те не можаха. Значи, защо не можаха? Имаше човека тук. Имаше, вижте колко неща. Много лошо ги пусна тук. Значи, лично ако бях на негово място, чая ги пусна. Тук, например, да ги пусна и те, нали, ще ходят тук така. Ама, да ви кажа, че човек много грешно е постъпил, като е избрал този човек. Човека си е доста силен. И да. Да се върнем. Сега нямам да нападам никой, защото много съм слаб и да. Такова войника има. Да, хора, това лично е много полезно. Това лично според мен е много полезно. Така че да.
Това е супер полезно да направите. Това тук беше едно щупено, едно такова, не мога да ви обясня. Да. Искам сега да ви покажа тук. Това са едни гоблини. О, това мап е много гад. Хора, това мап е много гад. Има бомби. Добре, първо да пуснем тези. Добре, мисля, че няма да успея. Мисля, че няма да успея, защото тук знам това малко преди, като имах играта, ама си я триех, защото бях на 4-5 години, но се ядосвах. И да, този мап има много бомби, така че се пазете. Мисля, че имаше около 8 бомби. Не, какъв мап говоря, бе? Това, примерно, са гоблини. Това са нива с ботове. Да. И... пак. Да, хора, клиповете тук ще са по 13-14 минути, защото просто тук няма какво интересно за става, нали? На клип, ако нещо ще си купувам, ще го покажа, нали? Да стане поне 6 минути, защото няма смисъл 5 секунди да правя. Добре. Между другото, няма да стане бокс. Тук, между другото, добре, че мираха оттам, защото от тук по този път има доста бомби. Много бомби. И вижте това знаме. Какво? Това знаме е от она къща, де ви показвах. Ей сега пак ще ви... Де ви казвах. Ей сега ще ви покажа после. Трябва да свършим. Между другото е тази голямата къща много силна. Тя ви дава колко. Зависи. Значи, ако чупите една, тя ви май дава една звезда. Аз просто тук съм GG. Това мап просто не е чак толкова трудно. Той е много лесен. Ама бомбите лични са. Ще например, ако тези имате... Аз 6 имам. Защото... сега пак ще го покажа. От това знаме ми... сега. Тук е така. И сега чакате 19 минути за хора. Нали? Ама не си крафтвайте от тук, например, да кажем, че искаме това. Това е голяма грешка. Да. Значи, ако някой се пита как да стигна, искаме това, например, да играем, а как? Натискате върху него. И тук има чукче. Натискате го и ето. Ама обаче най-ганото при тях е, че вижте колко нови си съби. Да, това беше от мене и довиждане!